Преди предстоящото гостуване на Родопа на Розова долина в Казанлък, ви срещаме с един от основните футболисти на Родопа, Антон Белюков, за да чуем неговото мнение за противника и предстоящата среща. Ми очаква ни един тежък матч с отбора на Казанлък, който добре познаваме и един така стойностен отбор в нашето първенство. Предполагам, ще играем за победа. И да, отиваме за 3 точки и най-вече за победата. Какво е твоето мнение за представянето на тима на Родопа от началото на сезона? Представяме се на едно добро ниво, създаваме много голови положения и поради това, че не успяваме да ги реализираме, ние сме с максималния брой точки. Благодаря и успех! Днес да срещаме с Димитър Исаков, поредния юнош от Родопа Смолян, който получава шанс в мъжкия ни отбор. Преди гостуването с Розова долина, не е лек матч. Какво е твоето мнение за противника и за двубоя? Здравейте, аз мисля, че Розова долина е един много добър отбор, но ние сме подготвени и мисля, че имаме шансове да се представим добре и да победим. Какво ти е мнението за представянето на Родопа от началото на сезона? Спечелихме доста точки, може да спечелим и повече, отбора играе добре, се представяме на добро ниво. Получавате все повече юноши шанс да излизате на терена. Това радва ли? Какво е настроението в тима? Настроението е добро. Повече юноши бяха привлечени от школата и малко по малко се дава шанс на всички да играят. Успех ти желая! Благодаря, успех!